Бойко не кажете, защо протестирате за Божков ставка? Протестирам, защото не искам 30... Не знам сега, не искам да ги обиждам пияни или надрусани хлапата да ми решават съдбата. И съдбата на цяла България. С нощи беше, според мен, чиста провокация. Тези дечица не са плащали ток, не са ходили на работа. Това не е футболен матч. Нека си отиде в гласуването, но да гласува народа. Тези 30 пияни... Аз не да знам, по-скоро мисля, че за тях това е един куклон. Протест на протеста, едва ли си дават сметки за какво са. Но останали ли хора извън провокатори, все пак имаше доста повече хора? Да, за тях, моля ви, аз съм предупредително се присъединявам към тях, защото също считам, че сметките са непосилни, че трябва монополите да се махат, но съм против тези дечици. Не е футболен матч, пак повтаря. Вие смятате, че това е причината за ставката на премиера, не е протестът на останалите? Той каза, че щом се продига кръв. Лошото е, че пострадаха и невинни хора. А и въобще, че пострадаха хора, естествено. Бизнесът, който е извън България, който не иска да налива тук пари, е БСП, ДПС, Атака. И който и да е, който иска да ни откъсне от някакви дългосрочни очаквания. Той имаше възможност, мислите ли, че имаше възможност за 4 години да оправи всичко, което е било. Това е било.